нови зъбки и очи, без вина сме готови. Мама ме оставя с целувка нежна, госпожата с радост вътре ме отвежда. Мама ще работи, а аз ще играя, тука е забавно, всичко ще узная. В детската градина госпожите чакат, посрещат ни с усмивка и закуска слагат. Толкова добри са, винаги засмени, сами се храним ние, защото сме големи. Добро утро, отвори очички, хайде в детската градина да ходим всички. Облечи дрежки и чорапи нови, зъбки и очи, и с вина сме готови. После ще спим, да пораснем големи, в легъл за малки, с топли постели. Мама, ще сънувам как играем с нея, ще летя високо и много ще се смея. На двора ще отидем, когато се събудим, защо са червени